Моят град. Едно предаване за хората на Добрич. Доскоро, допреди две седмици всъщност, тази площадка не беше открита, но тя вече е факт. И защо го казвам? Защото допреди две седмици всеки можеше да се оправдава, всеки от нас, нали, говорим като част от този град, че нямало къде да се изхвърляме отпадъците от сорта на дивани, на перални, телевизори, строителни отпадъци включително. Но от две седмици насам това всичко вече е факт и всички ние, дали правим ремонт, дали изхвърляме стара, излязла от употреба техника, дали изхвърляме стари и излезе от употреба обзавеждания, дивани, библиотеки, наборът е доста голям, вече нямаме никакво оправдание. Това означава, че освен днес да инспектираме тази площадка, ние казваме ясно, че от днес нататък никой от нас, който живее в град Добрич, не може и до сега не можеше, но винаги оправданията са били от сорта нямало къде и така нататък. Сега има още един елемент. До сега можехме да поръчаме кофа на фирмата за извозване и изчистване на отпадъка. Сега вече всеки един от нас може да се донесе отпадъка тук и съответно да бъде по надлежния ред рециклиран. На мен лично ми се е случвало само една скоба, докато сме ходили с колегите на оглед по улица Любен Каравелов, когато се ремонтираше. Лично ми се случи да видя как живущи в един от блоковете извършваха ремонт и така необезпокоявано си оставаха строителните отпадъци отстрани до кофата за битови отпадъци, което е абсолютно нередно и нерегламентирано. По най-бързия начин тогава се обадихме на еколозите и се обадихме на полицаите, беше съставен акт и съответно хората се заплатиха същата сума, която беше и акта, да си извикат кофа за строителни отпадъци. Защо го разказвам? Защото е хубаво, когато извършваме такъв тип дейности, ремонти и други неща, да се интересуваме какъв е реда и начина да си изхвърлим отпадъците под надлежния ред. Апелирам към всички, заедно да си пазим околната среда. Особено в такива дни, когато консумацията покрай COVID и други подобни така ситуации, консумацията на различен тип продукти, опаковките, които изхвърляме, отпадъка, който генерираме, е изключително голям. Истината е, че до 2030 година България смятам, че ще е подсигурена от към обезвреждане на битовите и небитови отпадъци, но след 2030 година трябва много сериозно да се мисли по какъв начин и как ще се обезвреждат тези отпадъци, дали ще се изгарят и така нататък. Казвам го това, защото като хора, които сме получили доверието на Добричли и като хора, които работим постоянно, се надявам да стигнем до всеки един гражданин, до всеки един гост на този град и да го накараме да се замисли, че околната ни среда е най-важна. Как е важно, като всеки един от нас положи усилие това да се случи по възможно най-правилния начин и се изхвърли отпадъка на точно регламентираното място. Тази площадка е отворена за всички нас, можем да я ползваме. Площадката отвори на 1 август, вече гражданите на град Добрич имат възможността да си предават безплатно своите отпадъци, единственото изискване е да са разделно събрани по видове. Намираме се на улица Христо Ботев, номер 68, до обръщалото на ЖК Балик. Площадката е с площ около 4 декара, на нея са разположени административна сграда, навес, имаме електронна везна, на която се претеглят отпадъците и това тук е контейнерната площ, в която има контейнери за всеки един вид от отпадъците. Диапазона на отпадъци, които се събират, е доста широк. Приемат се строителни отпадъци, едрогабаритни, като дивани, матраци, всякакъв вид мебели, електронно-електрическо оборудване, батерии, лекарства. Има контейнери, в които гражданите идват, биват посрещани от служител. Извършва се визуален преглед на отпадъците и след това те са опътени съответно от служител на площадката, къде точно да разположат своите отпадъци. Едно от изискванията специално за строителните отпадъци е те да бъдат до 1,5 тона и да се приемат само от физически лица. Тъй като основната идея на площадката е тя да бъде за гражданите,
Отделно община град Добрич има сключени договори с фирми, които са организации по оздворяване и обезвреждане на отпадъци, като тези фирми са Трансинс технорециклираща компания, които се занимават с рециклиране на електронно-електрическо оборудване, Трансинс батери, които приемат излязли от потреба батерии и акумулатори, Кроношпан България, на които предаваме и другогабаритни отпадъци от дървесина, Екогруп Ресайклинг, на които ще предаваме строителните отпадъци за обезвреждане, и Евротекс, на които ще си предаваме дрехите за рециклиране от текстилни отпадъци. Една от основните идеи на площадката и това, което най-вече искаме да постигнем, е това да се намалят замърсяванията около контейнерите, основно с строителни и с едрогабаритни отпадъци, като по този начин да може просто да запазим града чист. Интересът от страна на гражданите за първите две седмици е доста голям. На ден средно минават по 15-20 човека. Всички приветстват идеята за площадката много добре. Обясняваме се къде да разтоварят своите отпадъци и общото до сега не сме имали проблем с това. Малко статистика. За първите 10 работни дни са предадени средно около 11 тона строителни отпадъци, 3300 кг дървесина, 1400 кг стъкло, 980 кг строителни отпадъци, 700 кг едрогабаритни отпадъци, 350 кг електронно-електрическо оборудване и 35 кг батерии и акумулатори. От страна на община град Добрич, за знак на признателност към гражданите, които посещават площадката, на случайен принцип ще раздаваме талончета за Центъра за защита на природата и животните, и както и турбички за многократна употреба с лого на площадката. Работното време на площадката е от понеделник до петък от 9 до 18 часа. А има ли възможност, ако човек няма собствен транспорт, по някакъв начин да му бъде осигурен? Нямам за момента такава практика. Трябва, както господин спомена, трябва да бъдем по-отговорни, както в смисъл такъв, че трябва да намерят начин да могат да ги донесат отпадъците от домакинствата. В крайна сметка всичко това е безплатно. Обслужването, когато идват хората да си изпърят отпадъците, получават също и помощ от работник от нас, който да им помогне евентуално да ги разтовари. Тоест направихме абсолютно цялата организация и всичко възможно да облекчим и гражданите. Ако действително има хора, които са в неравностойно положение, говорим за такива, да, община град Добрич ще поеме ангажимент и както винаги е поемал ангажимент към такива хора, във всяко едно отношение да им се помага. Моят град. Едно предаване за хората на Добрич.